Аника, Аника, защо си бременна ти, бе, мамо? Мали, мали. Знаеш ли колко се смеше с Стефчо? Така си побушнала, седят на перваз там на магазина и побушнала. Само се бият. Това, мама. Айде, айде, качвай се тук. Тя много гладна. Гледай, все едно не се яде по живота. Значи те и до сега си другаруват. О, да. Ядат си заедно, нали видео? И тя го носила да го храните в магазина, като мъничък. Тя го да. Беше такава мръвка малка. Аз заедно си лежаха там на перваза и тя така си го обушнява и той е един малък такъв. Познава си го. Да. Виж, какво си се мръвка. Тук има добре обаче. Стига да няма хубаво спокойното. Само дома ми издазат. Ой, кой мамо е бременен? Малко телефонче, кой мамо е бременял? Защо маменче така си направила? Кой е като гърненце? Аника. Кой мамо е бременял? Мами на галевницата. Дай мама да пипне телефончето. О, боже, боже. Маменче. Ще намерим начин, миличка. Ще намерим начин да ти помогнем. Да, миличка моя. Мамина красавица, тя гримирана. Да. Щом има желание, има и начини. Ей, я да ви видя двамата. Я да ви видим и двамата.